Да сме! Да те жули убаво. Ама аз вече знаеш какво ще направя? Ама аз вече вземам степка, когато има нещо долу на площада. Тако не път на отската отиди с Румяна. Степка, знаеш защо, ма? Тата е Румяна и са хили като някой. Кой ще носи чантата до тука? Ого! Пред ганке улещата! Ще носи кавалер на Герге. Кавалер съм. Че кавалер си и чанта. Кавалер съм. Искат цветя сега. Кой иска да? Всички искат цветя. Да си на съдебба? Кой иска цветя, бе? Който? Моите любовници. Бас. С Румяна отива любовници. Има. Тебе любовницата, като те види колко ти пипенцето, и въобще няма да се спре при тебе здрасти да ти кажа. Кой ти каза? Аз ти казвам. Ого. Как му викат Гоши? Как викат Гоши? Таратанци! И ти като ти викат Гоши, какво викаш? Вика колело! Ай, стига вика, че... Пак ще си. Не, тя мима. Ма, тук по-маличко нещо. Айде, ба, не ги ли набра? Чакай, бебе, род. Тук какво правите? Да набери череш да ядете. Какво правиш, Мария? На Попо бяхме на лекар. Вчера додам се какво се слане. Не, той Янков ми списа някакво.